tatlım, çatlatalım, patlatalım. Güzelliğim yakıp savurdu ortalığım, asaletim yakıp yıktı düşmanları. Anamın havası, babamın parası, ortakların içinde kaldı yarısı. Güzelliğim yakıp savurdu ortalığım, asaletim yakıp yıktı. Biz zengin aileden, aileden yaşamamız son model, son model. Adımız şanımız dilde, ailemin her şeyi yerinde. Biz bir zengin aileden, aileden yaşamamız son model, son model. Adımız şanımız dilde, ailemin her şeyi.
İyi ki varsın, iyi ki, iyi ki doğdun. Kadınım
başına olsun. Dilerim mutluluk hep olsun. Kalpler aşkla huzuruna dolsun. Bizi mutluyuz, herkes duysun. Darısı bekarların başına olsun. Bizi mutluyuz, herkes duysun. Darısı bekarların başına olsun. Darısı sevenlerin başına olsun. Tek taş yüzük, bir demet çiçek. Benim olur musun sonsuza dek? Bin kişi ister, bir kişi alır. O da bensem canım, cevap ver. Bin kişi ister, bir kişi alır. O da bensem canım, cevap ver. Taşır mısın soyadımı, basar mısın ayağıma? Acı, keder, hüzün ne varsa aşkın her kahrına. Sen zaten benimdin, Allah'ım kabul etsin. Ama adettendir yine sorayım. Oyun oynat TikTok'a.
Kasası, arabası, takılarım dünya markası. Bollywood, Bollywood peşimizde, bizdeki sosyete havası. Babamın villası, arabası, takılarım dünya markası. Bollywood, Bollywood peşimizde, bizdeki sosyete havası. Yok yok, prenses kızım gibi yok, büyümüş de bugün gelin oluyor oy. Yok yok, kesmer kızım gibi yok, bize her şeyden tatlıdır çok. Daha doya doya koklamadım seni. Ne çabuk büyüdün, seneler geçti. Daha doya doya koklamadım seni. Baban seni hep nazlı nazlı büyüttü. Annen senin için gözyaşını döktü. Baban seni hep nazlı nazlı büyüttü. Annen senin için gözyaşını döktü. Yok yok, prenses kızım gibi yok, büyümüş de bugün gelin oluyor. Yok yok, kesmer kızım gibi yok. Allah'a emanet olun.
Thank you.
Ne kadar bakıyorlar?
Okay.
Çok
Hadi.
Dečko, ja vam stane. Ja vam stane, stokta, ja vam. Ya çok parisi. Ne? Parisi. Ne?
Geç yan yana Çok iyi, dinle bakalım. Hadi.
Anne! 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 Говорите ми се изпусти. Отвори капака. Мамаджик шекер, нали колмо са дето. И тя кръв напуши го първо. Трябва да го пие да докаже, че го е, че е обича. Sadece işte bunu çabuk basın gezirken. Zaten yiyorum, zaten. Açın ya oğlum. Gel. Thank you.
Bravo! Как беше кафето, бе? Много солен. Чакай! Роза, не си не тръгваме. Сега дойдохме с Божията воля да искаме твоята страха, твоята дъщеря за наша страха. С Божията воля аз нямам дъщеря, искам да я взема като за моята дъщеря. Амин. Искаме да се разберем, да се обичаме, да се уважаваме с Божията воля. Амин. Господ да ни пази за напред, да сме все така зимни. Амин. Да се обичаме, да се уважаваме. Цял живот. Цял живот да сме като братя. Аз се взимам за моята дъщеря, ние взимам за страха. Ще ми я дадеш ли? Ще ми я дадеш ли? Даваш ли, бе? Даваш ли, бе? Помисли? Ще помислим малко. Така не става. Колко пари искаш? Пари? Не знам пари. Ела, така ли ти ли? 10 или 5? От Господа не искам пари. Искам моята щерка и моя син. Аз нямам син. Аз никъде имам син. Искам моята щерка цяла живот да бъде благословена с моя син. Амин. И с моите сватовци от тук нататък. Тази дума нататък. Сме сватове вече, не е панко. Сватове сме. Сватове. И давам моята щерка. Браво! Едно семейство! И го познавам много хубаво, бах само сме 15 години вече сватена. С сватинката заедно ние се познаваме добре. Значи Бог ни събра. Ние сме сватове, станахме пак сватове. Да си живи и здрави. Давам му сватове. Да учат за напред всичките си деца. По този начин всичко е за Бога, да знаете. Хвалата е само на нашия жив Бог. Благодарим на Бог за този прекрасен ден, за този уникален момент. Бъдете благословени всичките деца. Амин! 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 Ай, дай, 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 дай
Благодарение на тебе съм тук, запознат с нея и се стеча с нея. Господи, опитал си ме и познал се. Ти познаваш съединението ми и ставането ми. Алелуя! Помислите ми отдалеч. Амен! Изритаваш ходенето ми и лягането ми и знаеш всичките ми пътища. И чуй сега, пети. Защото докато душата не е още на езика ми, ето Господи, ти я знаеш цялата. Окръжил си ме отзад и отпред. Амен. И сложил си върху мене ръката си. Това знание е предназначено за мен. Амен. Амен. И тук в пети стих казва така. Обкръжил си ме отзад и отпред. Амин, и ние те благославяме, брат ми. Благославяме те, издигаме те, брат ми, така шат се мукащи. И казваме, нека Божията ръка да бъде винаги върху теб. Амин. И нека Бог да те обкръжи с силата, с славата, с святия си дух. Амин. И нека благост и милост да те следват през всичките дни на живота. Амин. Даряваме ти тази ръка, която е просто един символ, защото Божията ръка е върху теб. Амен. Къде е и булката, бе? Облича са. Булката. Тя ще дойде. Браво! Малко нас трябва да тъсима. А, така. Аз нищо не ми. После на телефон. Краси! Ти си да шла ли? Краси! Краси! Музика! Ако мати Thank you.
Ако може да споделя нещо от словото, което е. Защото... Леля, добре ли си? Тука ли си? Радвай се! Днес е ден на радост! Амин! Амин! Алелуя! Ние благословихме нашия брат! Благословихме го в името на Исус! И вярваме, че Божията ръка е върху него! Сега твоят баща каза едни много наистина ценни думи. Думите, които ето, Денис, аз я предавам вече в твоите ръце! Ти да ми я пазиш и да ми я закриеш, Денис! И нека тя винаги да цъфти, Денис, в твоите ръце. Да цъфти, да поцъфтя. Нека аромата ти да цъфти, да... Наоколо всички около нея да поемат от този аромат. Нека тя да бъде жена за радост в името на Исус. И аз искам да ви благословя още. Тук в Първо Петрово словото ни казва така. Подобно и вие, жени, покорявайте се на мъжете си. Говоря вече за жени, защото ти баща сте. Покорявайте се на мъжете си, така че даже ако някой от тях да не се покорява на словото, да се придобие без слово, чрез поведението на жена си, като видял, че вие живеете в боязливост и чистота, вашето украшение да не е външно. Външно. Плетене на коси, кичене с злато или обличане в скъпоценни дрехи. А скритият в сърцето ви живот. С нетленно украшение на кротост, виж, на кротък, тих дух, което е скъпоценно пред Господа. Защото така някога и святите жени се покоряваха и се надяваха на Бога. Украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си. Както Сара се покоряваше на Абрам и го наричаше господарю. И вие сте нейни дъщери. Когато правите добро и не се боите от никаква заплашение. Така също и мъже, вие мъже, живейте богоязливо с жените си. Не само жените, но и мъжете. Като с по-слаб пол и отдавайте почит на тях, като на сънаследници, нададения чрез благодат живот, за да не бъдете възпрепятвани молитвите ви, за да не бъдат възпрепятвани молитвите ви. И ние тази вечер издигаме всички заедно ръцете си и ви благославяме, нека вашата любов да гори винаги по-силно и по-силно в името на Исус. Ние благославяме Леля, тя да бъде жена, която украсява себе си. Отвътре навън, тя да бъде покорна и смирена жена. Покорна на мъжът си. Нека нейният мъж с сила и мощ от Господа винаги да я води. Винаги да бъдат едно цяло пред Господа. И те да растат и да преуспяват, да благоуспяват в името на Исус. Амен. Амин. Всички вас. Добре, всички.
Ай, батерията пада. Що не звони така? Звони ти, Ренци! Амин! Алама! Амин, амин! Amin, amin. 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 Да, да, да.
Hey, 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 hey
ja pomoći, pa sva druga. Ahora ya acabo que...
Так, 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 так
Yeah.
Ne yapıyorsun?
Ya bir şey var.
Thank you.
bana sana benzer bir şey olabilir. Seni biliyorum, biliyorum. Ne? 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 Ne?
Ah!
Добре, айди, викай.